мен ми трябват легиони, стегнати легиони, с които отиваме да си вземем победата. Ние не отиваме да воюваме. Така беше, като се биехме с полицията 96-та. Няма да се бием с полицията, те са наши хора. Да, да. Вижте, полицията, не дейте ги мисли. Те имат жени и деца. Има една група полицаи. Има едно ядро, което ги поддържат с корупция. Знаете ли, имаше едни с черепи и кости. Видя, нали ги видях? Когато биеха зад колоните. Да. Да. Питаха ги някой кои сте, но никой не му отговори. Никой не каза. Да. Това са корумпетата. Те взимат по 20-30 хиляди лева на месец. Има се една група, която бие. Тая група се знае поименно, знаят се всичко, адреси, телефони, всичко се знае. В България всичко се знае, затова ви казвам, че нямаме много работа. Значи, тези, които злоупотребяват с лоялността на българските граждани, трябва да бъдат наказани. Има хора, които не са лоялни към своята държава, към върховенството на закона и не са лоялни към клетвата, които са дали. Тези хора трябва да бъдат изчистени от място, на което са в момента.